Днес отново имаме нещо интересно за ремонт. Това е модул за управление на климатроника на Porsche Cayenne. Мисля, че от 2008 година. Това е всъщност на задната седалка. Хората, които се возят отзад, да си управляват климатроника, да нагласят температура, сила на обдухване, откъде да идва струята и прочие, както и управлението на подгрева на седалките. Сега проблема с този модул е възникнал след като колата е била на детайлинг. Какво означава детайлинг? Детайлинг е скъпо почистване. Общо взето, хората, които извършват това почистване, така много детайлно отвънка и отвътре измиват и почистват колата, и за да го направят, целият интериор го напръскват така с техните препарати, с чечици, цъка, почистват навсякъде, за да се махне всичкия прах, за да може колата да излезе като нова. Да, обаче след извършен такъв детайлинг, модула е спрял да работи. Оплакването е, че двата дисплея, този и този, не работят, както и не тръгва подгрева на седалките. Така че наша задача днес е да разберем дали можем да помогнем на клиента или не. Така че давайте да се захващаме. Първата работа е да отворим модулчето. Не е много сложно, има няколко винта. Сега набързо ще ги отворя и продължаваме. Окей, готови сме с развиването на болтовете. Отваряме модулчето и нека да разгледаме какво е положението. Сега аз имам информация от клиента ми, че вече са го отваряли и са забелязали, че е имало влага по една от платките, по-конкретно по тази, то е някаква като дънна платка, а това са по-скоро extension boards. И всъщност, да, първото нещо, което прави впечатление е, че ето тук имаме едно счупено кръче, което явно като са го отваряли, са го повредили, и ми казаха всъщност, че след като са забелязали тази влага, са решили да изчистят платката с контактен спрей, за да проверят дали ще се оправи, но не се е оправила. Така че да продължим с разглобяването. Ето така изглежда платката. След като махнах, имаше една като гумена така капачка, която я затваряше цялата. На пръв поглед няма нищо развалено, нищо изгоряло. Но, както ви казах, клиента ми е вече отварял и е почистил, така че ако е имало корозия тук някъде по платката, тя най-вероятно няма да е толкова лесна да се види с просто око. Така че предлагам да минем под микроскопа и да разгледаме малко по-детайлно. Ами да, общо взето под микроскопа нещата не изглеждат толкова добре. Те са замаскирали проблема, като са почистили корозията и отлаганията от водата и от препарата. Са ги почистили с контактен спрей, изчеткали са го, само че тук ясно се вижда, че все още има остатъци по платката и най-вероятно тук и ще забележим и някакъв проблем по пистичките, защото, както виждате, тия са супер фини и ако има вървящо напрежение по някои от оголената част от трасетата и там попадне вода, която да го окаси към маса, тогава общо взето се получава изгаряне на тия тънки пистички и имаме съответно проблем.
Честно казано, не виждам нищо, кой знае колко притеснително до момента. Освен, може би, ето тази, която е доста нагоряла. Или не, може би има просто отлагания все още от препарата. Тази е изгоряла и тази е изгоряла, само че тези изобщо не ме притесняват, защото те са дублирани с ето тази. Тоест, дори някой от тези да изгори, няма да има проблем, защото тази ще ги замести. Всъщност, каква е целта на тези дупчици, които виждаме? Това е много просто. Както виждате, тук върви едно трасе. Цък, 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 стига до тук и трябва да прехвърли към другата част от платката, защото платката е многослойна. И ако погледнем която идея от тия дупчици, ето примерно тази, вижда ли се добре? Не. Ако погледнем ето тази, тя има кореспондираща дупчица някъде ето тук, за да предаде сигнала към някои от другите компоненти от другата страна на платката. Сега тук имаме, така да се каже, късмет, защото тази платка е само от два слоя, доколкото виждам. Тоест имаме само слой, който е отгоре и само слой, който е отдолу. По принцип, по някои от модулите, както и дънните платки, примерно на компютри, видеокарти и прочее, те имат по много слоеве, 7-8 слоеве и навсякъде се разминават тия пистички помежду слоевете. Тук в случая имаме само два и сигналите се предават от едната страна към другата чрез тия малки дупчици. Сега, за да се предава сигнала през тия малки дупчици, това означава, че те трябва да са метални, първото което е, и трябва да са здрави, за да не са изгорели. Сега ще огледам още малко и ще се заемем с това да проверим тия, които изглеждат по-зле, дали действително... Да, ето тук има още няколко, които не изглеждат добре. Това не изглежда добре, това не изглежда добре. Това определено не изглежда добре. Ето, вижда се тук как другите имат метално пръстенче тук отстрани, което предава от пистата, предава към металното пръстенче, то преминава през цялата платка и отива до другата страна. Тук ясно се вижда, че корозията го е изяла, защото това нещо е било под напрежение, окасило е и съответно това му е било най-слабата част. Трябва да проверим и това, но това със сигурност е проблемно. Няма да ни е много лесно да го проследим. Може би трябва да го видим на другата камера. Ето по този начин. Така, ето тази е пистата, която забелязах под микроскопа, че е повредена. Сега тя е свързана ето тук с ето тази, с този пръстен. Така че бихме могли да замерим дали от този пръстен има връзка до, и това нещо сега ако опитам да го обърна от другата страна и да видя на какво кореспондира. Кореспондира точно на ето тази пистичка тук от другата страна на платката. Така че как ще го проследим? Проследяваме го с мултицета. Мултицета има режим на проверяване на верига. Това означава, че като докоснем двете проби, той издава звук. Сега, за да направим това, много са малки компонентите и... Да, ето. Ето тази, казахме, че ще я проверим с... Ето.
с ето тази. Да. Да, тук със сигурност нямаме връзка. Тук със сигурност нямаме връзка, защото ако го проверявахме и работеше, щеше да има ето този звук. Добре, тук със сигурност имаме проблем, обаче тук ми се струва, че ще бъде много трудно да проследим абсолютно всички, които не изглеждат много добре. Така че, може би било по-лесно просто да оправим всичко, което не ни изглежда добре. А как ще го оправим? Трябва да възстановим тая писта по някакъв начин. Или по-скоро е този ринг, който трябва да предаде към от другата страна на платката към тази писта. Така че за целта пропускам паялника и трябва да си хванем от някъде, където има експознат, така да се каже, или оголен метал. За целта просто ще махнем част от маската на платката и ще запоим кабел от кабел, разбирайте, много тънък проводник. От тук ще го провра през платката и ще го запоя от другата страна, където пръстенчето е оголено и би трябвало да стане сравнително лесно. Аз мисля, че излиза точно ето тук. Точно ето тук. Така. Смятам да си направя джъмпер, така да се каже, джъмпер от някакъв кабел просто за тон колони, защото са малко по-дебели. Аз имам такива, които са за много микроскопична работа, но това е в случая 0,01 мм, което е много тънко. Този модул може да прехвърля малко по-голям ток и затова, честно казвам, предпочитам да сложа малко по-дебел кабел. Така, това е достатъчно. Тук компонентите са изключително
малки като растер, трябва много да се внимава. Сега ще направя първата спойка на тая пистичка, която оголих. И след това ще обърнем платката от другата страна, ще го запоим от другата страна. И това мисля да го повторя за всички, които не ми изглеждат добре. Махаме излишното. Почиствам, за да видим какво се получава. Мисля, че се получава идеално. Лошото е, че няма как да сме сигурни колко са действително повредените такива вая. Това се нарича ваяс. Нали, такава точка, която прехвърля от едната страна на платката до другата. Но всичко, което не ми изглежда добре, смятам да го направя по ето този начин. Дори да дублираме работеща писта, мисля, че не е кой знае какъв проблем. Просто ще си изгубим малко повече време. Така, това ми изглежда супер, само да не се е разпоило от другата страна, защото като стопля проводника от едната страна е възможно да съм го разпоил от другата. Само почистваме и ще обърна да видя какво е положението. От тази страна платката е чистеното. Това е очаквано, защото тя е обърната наобратно. Платката е обърната в модула ето по този начин и като са изляли този препарат, той се е излял върху тази страна. Тук отдолу няма как да има. Всъщност може да е протекло, но по-малко вероятно. Добре, само да си проверим работата на и от тази страна, да не се е разпоило обратно. Не, всичко е супер тук. Сега, мисля да направя и ето тази, която най-вероятно работи. Въпреки, че ги замерих, че работят с мултицета, ето това и това не ми изглеждат изобщо добре и предпочитам сякаш да ги преправя отново с такъв проводник. Тук също е имало нагоряло. Ето тук се вижда пораженията от водата. Това също не изглежда добре. Въпреки, че този пръстен си работи. Добре. Ще процедирам по по-различен начин. Всички, които забележа, че не ми изглеждат както трябва, ще ги запоявам от тази страна
И от другата страна ще ги оставя да стърчат. Така ще виждам какво съм прехвърлил от тази страна и просто като го обърна от другата страна ще го запоя. Сега тези са малко по-интересни, защото тези трябва да ги направим по някакъв начин да работят и от двете страни, и от тази страна, и от тази страна, и да прехвърля към другата страна на платката, към другия леер. Така че, може би малко повече ще ги завъртим, но ще станат супер. Тук от тази страна няма никакъв смисъл да стържа пистите и да ги запоявам за самата писта, защото тук ринговете на тия ваяс са здрави и общо взето тези, които тинола е пропил от другата страна на платката до тук, мисля само да ги отрежа, а които не са успели да пропие тинолчето чак до тази страна на платката, мисля просто да ги запоя за ринга и мисля, че това ще бъде напълно достатъчно. Ето тези двечките сега ще ги запоя. Да, мисля, че така е екстра. Това мога да му помогна малко и така, като пристържа проводника, за да може по-лесно да се запои. Просто ме притеснява да не се разпои от другата страна, докато го топля от тук с поялника. В принцип те
Този проводник е тънък и не би следвало, но да има такова топлоотдаване, че да се разпои първо от другата страна. Да, така е достатъчно. Екстра. Така. Ето този на интересно място е излязъл точно до диода. Тук няма как да бръкна да го запоя, но ще го извия така на една страна и ще го завъртя тук. Така, тук направих нещо, което не исках да правя. Ето така ще го върнем на мястото му. Така. Ето това не мога да го запоя, защото тук тази писта е доста голяма. Тя най-вероятно прехвърля някакво по-голям ток. И понеже има доста голяма маса, отдава много и заради това не мога да го запоя там на ринга на тая дупчица. Затова просто ще го запоя на следващото удобно място, което в случая ми е ето тая точка. Ето така е екстра. Така, само да видя дали остана още някъде. Ами в момента мисля, че никъде не стърчат проводници. Почиствам с спирт и ще направим финална инспекция за това да не би да се нещо разпоило от другата страна, докато съм запоявал от тази. Мисля, че всичко е наред. Така изглежда след като е готово. Минавам с микроскопа да погледна набързо, да не би да имаме някъде повреда след като съм запоил от другата страна и можем да го сглобяваме.
Да, на мен всичко ми изглежда супер. Мисля да го върна обратно на мястото му, да огледам другите две платки за всеки случай. И следващата стъпка е да тестваме в автомобила. Окей, хора, готови сме, сглобено е, можем да отиваме и да го пробваме на колата. Ето и резултата след като е монтиран модула в автомобила. Не сме сглобили абсолютно всичко, но се вижда, че дисплеите, които по-рано не работеха, вече светят, показват температурата, управлението работи, както и подгрева и обдухването на седалките. Така че ремонтът е успешен и клиентът е доволен. Клиентът е доволен. Благодаря ви, това беше всичко за днес. Ако харесвате такъв тип съдържание, може да се абонирате за канала, да харесате видео, да оставите коментар. Всичко това помага за популяризацията на канала. Така че благодаря ви и до следващия път.